Здравейте, добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Александра и в днешното клипче ще разгледаме поредицата на Ексия и първата книга от поредицата, която е Змията и крилете на нощта. Така, главни герои в тях са Винсент, Орая, Рейн и Миша. Винсент е баща на Орая. Той осиновява още като малка, на 7 години едва. Намира я в едни руини и решава да я отгледа. Орая едва на 7 години. В крехка възраст Винсент започва да я учи как да има зъби и да ги използва. Не мога. Кринч ми е. Somebody help me. Така. Орая порасва. Винсент я учи да се бие, да се защитава и от Орая се очаква тя да влезе в турнира на кежарите. Това е турнир, в който се биеш до смърт и в който трябва да спечелиш. Спечелваш желание, което се изпълнява от богинята на Ексия, кралицата на вампирите. Има 6 месеца изпитания, от които те са 6 и се водят изпитанията на Ексия, които тя е преминала, за да стигне и да избяга с любимия си. Да, обаче, Орая е човешко дете. Какво прави тя там, сред всичките хищници? Първата нощ Орая идва в замъка, в който трябва да се състои игрите на кежарите. Вижда нейната най-добра приятелка, как я разкъсват вампирите. Тя побягва, но един вампир я притиска до стената. Тя го наръква с нейните остриета, които са с отрова. Много гадна отрова, която може да убие и вампири, и демони. И така среща Рейн, с който стават съотборници, и Миша. Но Миша претърпява инцидент на третите кежари, малко преди третите кежари, и е опарена от нощен огън, който е много силен и болезнен. И те остават двамата заедно. Малко по малко се влюбват един в друг. Орая не иска да си признае, че иска да бъде с него. Рейн е убеден, че я обича. Една сладка история. Но до тогава. Докато Рейн не забива нож в гърба ѝ, без дори да подозира, че тя е. И той са врагове, защото Рейн е Ришан, а Орая е просто човешко дете с баща на Хияш. Те са двамата родове, които са смъртоносни врагове. Тяхната любов не може да просъществува. Винсент се опитва и обяснява на Орая, че тя трябва да избере връзката, кори сте с него, с нейния баща и заедно да управляват. А на Ласа Хияши
Макияжите са взели властта от решаните. Рин обаче крие една много голяма тайна от Орая. И това, че тя дори не подозира, И това беше за днес всичко, хора. В следващия клип ще продължим с под книгата на поредицата, която ни представя двама от героите, които ще са във втората книга. И благодаря за гледането. Ще се видим в следващия клип.